години! Сега ще ви представим Брежанската сватба! Брежанска сватба ще ви представим как кума венчава младоженците за него. А кумата е направила сладка паница тиквеник у нашето село Тиквиного! Ай, тиквеници има! Айде, куме, покажи как се венчае! Дошло е време за инкурс на млади кумажинки да купуваме! Иде! Да слушаш невестата! Да слушаш невестата! Да не одиш под чужди жени! Да се прибираш на време вечер! Оди кима, бой, бой! А ти, невесто, да слушаш мъжоти и вече да се прибираш на време, да не одиш некъде и ти. Оди и по тебе има бой. Тая година венчавка, до година кръщавка, да родите много деца, да ви дождаме на гости и да слушате най-много. Айде, живи и здрави! Дай, кумата! Дай хубава баница! Да се слага сладка баница! Много хубава баница на кумата. Искам да кажа, че групата на Брежани не са могли да си свалят маските големите, защото не са могли да стигнат никакви коли догоре до горната макара. Но тяхното представяне е великолепно. Няма техните хубави кацърки. Ето е най-хубава бабамеца. Хубава бабамеца. Много. Много хубав мечкар.